база да се изтегне. Не си договорихме, сакате да правите големи круасани или мали круасани? Маленкички. Ако сакате половината мечки, не може да се печат големите круасани. Не, да се улъчим заедно и само. Аз на младите го оставам след. Значи, ако сакате половина млеки, ама да се сите маленкички. Сите маленички. Добро. Значи сега за маличките малко по-трябва системче хората и чекай. Чекай. Значи, видно е да нямате отпад. Да нямате отпад, привикайте направи толкова широка. Може има отпад, да я много. Па няма цвеко да яде отпада. А моля ли да се живо? Она живо сака. Трябва да се направи от привика 30-32 да се направят или па 24. Или, значи, на ширина и на дължина. да биде, ако го направят 26 от привика. От малечките круасани 12-13 см трябва да му биде ширината. Трябва или 26 или 39, да го направите или на 2 реда, или на 3. Да нямате отпад, не ли? Да. И важно е да го се чувате с остър нож. С скалпели най-добро. Добро. Айде. Я заспавате ли мирче да го това регулира? Дай мене. Мамо. Пачина вчера. Аз скалпелите, яйца. Това аз съм добавила 3 скалпели, да се сече солих. И сега, значи трябва да внимавате да биде исто. Не, от тази половина тук, от тази половина там, по-дълго се прави. От така го влечеш маргарината на тук, разбираш? Ако не да правя, така малкичко. Ето. Малко можеш сега да го обикуваш. Айде, обратно завърши го. Знаеш ли, на всеко место няма маргарин. Па не е добро да немате. Яйко. Ако немаш, ще не пак преди ти. От тия накрайте ти си свързана обичай кифли. Още пак. И там ли немаш? Не е добро, не е добро. Така. Това. Ама повече от тук, повечето няма. Айде маргарина дека. Дойде, че няма да не стави го. Ако немате по цялата ширина, още не пак преди влезете. Може да сме Не. Да не се. Чекай, готово. Малко да се слабодството. И не те ли не е добро? Да, преди по тебе. Гледаш, цялото да си го направи още пак, не е като сега. И значи... Заледико! Значи, що е важно? Маргарина да биде како лента. Не е добро, тук има маргарин, па празен простор, па тук има маргарин. Ки изтече у формата при печенето. Како лента да стане, значи слой маргарин, слой тесто, това се гледа и се познава. Твоето е добро. И суtra не се, веќе каде бил, веќе не се разчинам. Да, само се това. Може да бъдеш добро. Добро. И сега решиш го малци. Тук си добро, тук решиш го малци. Сурак. Ама още трябва да се... Трябва да маленки круасани, да, и нещо колко дебело. Да, осет на раката ти го направите, да е тестото исто дебело. От половината до тук, от него тегли от тук натам. Така. Не, тук не го можеш още нещо да се чемеш. Проверявай си дека няма маргарин. Може се гледа. Реши ли го сега малко? Значи от половината на там, от половината на тук.
Dobro. Сега малко. Сега не много път, значи още малко да го направиш 33, па по 11 върна да стане. Кръчинята изтегли, само кръчинята. Само кръчинята. Не може да го изпиш толкова. Хати го? Не се бъде. Не, нещо не може. Това не може. 33. И сега, ти го поделиш на 3, значи по 11. Значи се погледа. 11, 22. 12. Тук 36, 12, 20, 40. Така. Знаеш, после го правим това тежко. Се трудно тогава. Сега по линията ти си го изсечеш. Сега ти насечеш по триъгълник. Не трябва още, ама не мога да това чекам. Ама се дебело. Се дебело таки сакам Ще малко така да го изтеглиш сега. Така? Аха. Така може, ама да и така ми е Брашното не дебело. трябва. Да, дебело. И много брашно не трябва да се става, или пък и пухло от брашно. Тук е дебело съм тук. 10 секунди ли това да го... Само да го изгледам малко, това трябва. Не, първо ти ги замоти, но после ти ги сечеш тия. Първо долу ги замотим. Ама слагате их са така? А? Благородно? Да, Без сеченко така насред. И сечи ги малко. Защото ще имаш малко. Чува се, за да не се издуива тук. Да се разшири. Да е тук. Не, те по-локо ги се чува. Няма Како да го изтекам на ширина или на дължина трябва да се меси? Да. Много дебело. Малко, съвсем малко. Ленче, дай малко, дай нещо за Не, аз ще нещо. да, че не екстра. Я така. Да, така нещо. Трябва да си сечувам. Отиглю не екстра. Не, тук на... Малко да ги изтеглиш, малко ти ги изтеглиш. Да има повече да. Я така. Много е на тук. Що сакаш да? 30 моята. Много е точно. Ще направя.